Дядо, Да. дали ще може го караш и това? Това нещо ли? Да. Аз не съм карал такова. Ще пробвам. Сега да видя. Ей, долу-горе, добре, да не мога бързи. Ей. Как се ключа? Кажи. Ей, там това, ключа въртиш го. Ключа? Ключа въртиш го. И то трябва да тръгне, нали? Да. Газ има ли? Трябва ли се дава газ? Дава се, дава се. Къде биш? Дясно. С леко газ, нали? Да не вземи пък да липнеш. Вот така! Май го това нещо. Дали са сменили нещо двигателя, да го обърнат обратно? Може? Аз данах толкова пари, 2000 лева, не, ще го върна, не. Мани го. Не го карат, ама аз не мога да му разбера. Не е за мен, мани го. Ай, чао.